баща, манячета, добре дошли в новото видео. Днес ще ви покажем как нарисувахме супер якото място, ново място в град Варна, Бар Инцидент. Бар Инцидент е модерно място, където може да отидете да пушите на греля с приятели, да пиете по някое готино коктейлче и да се изкефите на мега якия арт, който направихме на техните стени. Концепцията зад рисунките е това да направим супер популярни герои, като ги направим малко по-генгста. Те са загнати в една планина от пари и са супер парти направени, така че много да си отиват на самата атмосфера в заведението. И както обикновено разцъкваме почти единствено и само с преве, тук там си помагаме с маркерчета за най-дребните детали, за да може да се получи цялостната картина. Цялата картина е пълна с Easter егове, така че ми е много интересно хората от вас, които подсетят Бар Инцидент, да ни напишат в коментарите и да кажат какво точно са видели. Освен стената, нарисувахме и тоалетните на заведението, жената котка и жокера, след което запечатахме всичко с лак. Атмосферата на Бар Инцидент е супер яка, така че много силно ви препоръчвам да отидете, получи са много добре, интересно ми е да ми кажете какво мислите в коментарите и както винаги да оцените от 1 до 10.